Здравейте! Сега ще говорим с един консерватор, виден консерватор, за съдбата на консервативните партии у нас. Ще говорим какво е това консервативно. Това е изключително важен въпрос, защото това са здравите сили в нашето общество, които залагат на семейството, традициите, на това, което представлява българския народ в историята. Господин Цветан Манчев е председател на Българския демократичен съюз Радикали. Здравейте, господин Манчев. Здравейте на вас и на вашите зрители. Първо искам да ви попитам, от гледната точка на един консерватор, все още не сте изчезнали напълно, заляти от глобалистичната вълна, да не кажа цунами. Как ви изглеждат последните събития в България? Ами искам да ви кажа, че единственото хубаво нещо от последните събития в България е, че има редовно правителство и вече не управлява президента Радев. Всичко останало просто е един огромен буламач. Защо сте толкова против президента Радев? Защото прокарването... Той изглежда единственият по-разумен в цялата картина. Да, в някаква степен той беше и котва на някои популистски залитания, но от друга страна той е към момента единствения проводник на проруски интереси, заедно с Възраждане, разбира се. Ма какво виждате проруски интереси? С какво е казал? Той постоянно говори за НАТО, за Европейския съюз. Значи, дайте да гледаме... Кажете конкретно как е. По делата ще ги познаем. Кои дела смятате, че са? Има решение на Народно събрание за оръжие за помощ за Украина. Господин президента през неговия служебен кабинет и през неговия министър на отбраната съумя да направи така, че това, което беше подписано и изпратено, да не може да се изпрати нищо повече, да се изчаква, да се види какви са възможностите, какви не са възможностите, какво трябва да се случи. И той така и така по време на служебния кабинет не се изпрати абсолютно нищо и никаква помощ. Как да не се изпрати? Той, господин Стоянов, министър на отбраната тогава, докладва какво са изпратили. Той беше задължен от парламента и от последното правителство и нищо повече. Тоест нямаше регулярни доставки и някаква регулярна помощ. Ако си спомняте, в предишното, редовния кабинет на Петков, въпреки твърденията на госпожа Нинова, че няма нито един изнесен патрон за Украина или за конфликта в Украина, оттам имаше доста сериозни посредници, през търговци, оръжейни търговци. Имаше сериозна доставка на боеприпаси. Да, обаче те са продадени, нали? Те не са подарени. Сега се говори за това доброволно да си предоставим наше оръжие, каквото ние всъщност нямаме. Това казват много експерти тук. Да, но има други експерти, които казват, че тук имаме достатъчно оръжие, което е спряно и можем с него да бъдем в полза. Защото далеч съм от мисълта да дадем най-съвременното си, най-модерното си оръжие в момента, но оръжието, което излиза от употреба вече, тъй като то е старо съветски образци, още от съветско време, съветски образци, те на нас повече няма да ни трябват. Ние така и така трябва да модернизираме армията и модернизирайки армията, ние ще я модернизираме с образци, които са образец на натовски образци оръжие. Тези оръжия няма да ни бъдат необходими. А след края на конфликта те няма да струват и нищо. Добре, хубаво. Обаче мисля, че по време на това управление на служебните правителства на президента Радев бяха поръчени втората част от самолетите F-16. То ставаше да не бъдат поръчени. Еми, смисъл? Прави се каквото е възможно. По всяка вероятност. Не съм някакъв голям специалист, но по всяка вероятност американското правителство отправило такава оферта, че тя е била невъзможна да бъде отказана. Условията са били много по-добри след закупуването на първите, след поръчката за закупуване на първата част от тази ескадрила. Вече е предоставена и втората част от тази ескадрила и аз мисля, че
Нямаше да има никакво обяснение, ако администрацията на президента беше отказала тази поръчка. Виждате ли не някаква друга, друго руско дело, което е свързано с президента Радев? Вижте, разбира се. Нещата, които се случват в България, действията, някои от действията на руския посланник Митрофанова, при положение, че президента управлява близо 2 години, еднолично, без контрол от никакъв парламент, от парламента, тъй като няма парламент, това е заложено по Конституция, разбира се. Той можеше да предприеме някакви доста по-сериозни действия в такава ситуация. Все пак да не забравяме, че Русия обвини България и нарече България неприятелска държава. Това е така, защото ние постоянно вееме натовското здраме. Това е естествено. Ние сме членове на НАТО. Точно това е естествено. Така, значи, да? Това е естествено. Сега кажете ми друго. Президента Радев, както и да е, той не управлява вече. Но новото правителство, според вас, как изглежда? Добре ли е, че се направи такова правителство? Вие сте евроатлантик, както виждам. Може да ви харесва. Новото правителство ви прилича на орел, рак и щука. Много интересно, защото продължаваме промяната Демократична България. Да изключиме тук Демократична България от тази схема, но продължаваме промяната. Възникнаха и се създадаха и завихриха цялата тая политическа енергия около себе си с единствената цел да премахнат ГЕРБ. Тоест да премахнат Бойко Борисов, да премахнат ГЕРБ от власт, да демонтират модела ГЕРБ. Това е техния генезис. При това положение в един момент да се съберат ГЕРБ и продължаваме промяната, да направят заедно правителство, мене ми се вижда действително смешно. Въпросът обаче, какво би направило това правителство? Ако правителството започне да прави това, което изтече в записите на господин Василев, просто това правителство трябва да се отида на секундата, даже колкото по-рано се отида, толкова вече ще е късно. То започна да прави това, което се каза на записите. То започна. Например, с Иван Гешев махането, с запазването на имунитета на Бойко Борисов в комисии и така нататък. Те започнаха да правят точно това, което се каза в записите. Фактически излиза, че е точно така, но имунитета на Иван Гешев, не забравяйте, че продължаваме промяната, искаха не само главата на Бойко Борисов, преди 2 години искаха и главата на Иван Гешев. Тоест, едно от нещата, те си го спазват, които са поели ангажимент към собственици симпатизанти, докато другото не е така. За мен е много чудно как бих се прегърнали с Борисов и как. Смятате ли, че може тук да има една игра, например, да се опитват, продължаваме промяната, да вземат властта, което успяха да направят, и след това да ритнат самия Бойко Борисов. Без ГЕРБ, а Борисов. Няма да могат. Няма да могат поради няколко причини. Първата причина е, че ГЕРБ е една типично лидерска не партия. Не да го ритнат, а да го хвърлят под автобуса, както се изразява Асен Василев в записите. ГЕРБ е една сериозна, голяма лидерска партия и това е почти невъзможно. От една страна е така. От друга страна, така са размесени нещата в това правителство и в парламента, че при най-малките сигнали за сериозен проблем или за неглижиране от страна на продължаване на промяната, ГЕРБ ще си оттегват подкрепата и могат да сводят правителство точно за една седмица. Добре, обаче, ако смятаме, че американците са се намесили в това правителство, което има такива индикации, без да имаме доказателства, тогава американците могат да пожертват Борисов. Тоест, да натиснат ГЕРБ да остане в коалицията без Борисов. Това за тях е детска игра. Винаги съм се чудил на опитите за световна конспирация. Никога не съм е харесвал, разбира се. Това е хипотеза, която е съвсем реална. Да, трябва да търсим логика. Казвате американците, но нека да не забравяме, че ние сме членове на Европейския съюз и все пак... Който е подчинен на САЩ. Не бих казал изцяло.
Значи, те са съюзници в определени позиции, но не бих казал, че е подчинен. Има и много други посолства, с които такава стъпка би било редно да бъде съгласувана, преди да се предприеме. Защото нека да не забравяме, че американците направиха вече няколко стъпки по закона Магницки. След това разрешиха същите тези хора по закона Магницки да влезат в управлението. Включително и ДПС. Да, ДПС трудно човек може да го спре от създаването. Значи ДПС е една етническа партия. Партия създадена на етническа основа от тогавашните специални служби. Държавна сигурност по-точно. Това е така. Но ДПС има омагьосани достатъчно брой избиратели, за да може да са спокойни, че те във всеки един парламент ще влязат. Дали ще бъдат фактори или няма да бъдат фактор, не мога да кажа. Както има случаи, в които са били фактор, нека да не забравим и тройната коалиция, има и преди това, има и случаи, в които не са били фактор. Но ДПС винаги са били един скрит партньор, който играе предимно за себе си. Вече станаха явен партньор. Вече не се и крият. И част от хората в управлението ДПС, ПП, ДБ и ГЕРБ, част от тези лидери са по Магницки осъдени. Нещо повече. Американците приеха това. Даже ги натиснаха да се съюзат, които самите те са санкционирали. Разбирате ли? Разбирам много добре, но има геополитика, която за американците явно е достатъчно по-важна. Геополитика, основата на която е конфликта в Украйна. И при това положение, в такава ситуация, съм убеден, че част от американската външна политика би била с леко намигване за такива древни неща, които могат да бъдат оправени по всяко време. Добре, не ли дразни вас това, че всъщност тази американска политика е либералната политика? Тя е на Джо Байден, да кажем, метафорично, защото той самия е едно нищо. Но има там консервативни сили, които биха по друг начин решили геополитическата игра. Включително с войната в Украйна. Не съм сигурен, че биха решили по друг начин, тъй като не мога да влеза в обувките на американските политици. Тръмп казва ясно какво трябва да се направи. Но при всяко положение Тръмп казва доста неща, не винаги прави нещата. Прави нещата, които са възможни. Да, консерватизма на Тръмп беше доста полезен за Америка. Той би бил полезен включително и за Европа. Ако Европа беше спокойна, нямаше този военен конфликт, ако света се развиваше по нормален начин с локалните конфликти, които са далече и от Европа, и от Щатите, тогава Тръмп наистина би бил много сериозно така полезен политик за световната политика. Нека да не забравяме и другите консерватори, които в крайна сметка изведаха Америка като първа политическа сила и като първа сила в света, помагайки на Европа. В общи линии този консервативен модел на действие на президентите на Съединените американски щати, които определят почти на 100% световната политика, е много полезен и е много полезен за хората, живеещи в страните. Не толкова за самата геополитика, колкото за хората, живеещи там. И опита да се обърне политиката към американците, а не толкова навънка, е доста добре за самите американци. Какво, Тръмп, предполагам, че вече е пожертван и няма да може да се възстанови на сцената след тези десетки дела, които се водят срещу него, по всякакви поводи. Но ето Рос Де Сантис, изгряващата звезда, пише Медиапол, на републиканците в Съединените щати. Един сравнително млад, много симпатичен мъж, губернатор на Флорида в момента, който също заяви своето желание да се кандидатира за президент. Смятате ли, че републиканците в Съединените щати имат и в негово лице, и въобще шанс да обърнат мача? За разлика от Тръмп, Де Сантис има изказа на демократите.
Нищо, че той прокарва и ще се опитва да прокарва консервативни политики. Нищо, че е издигнат от консервативната партия. Разликата между него и Тръмп е самия изказ. Тръмп има категоричния, обикновен, къс, разбираем израз на отявлен консерватор, докато Десантис не е така. Малко американци биха го разбрали и затова аз мисля, че той би бил по-слабия кандидат на републиканците в сравнение с демократите. Но нека да не забравяме, че кандидатурата на Байдън, тъй като по всяка вероятност това ще е кандидатурата на демократите, на левицата... Казвате, че Байдън пак ще се кандидатира? Мисля, че пак ще се кандидатира. Нека да не забравяме, че тя не е силна кандидатура, така че има какво да се прави. Републиканците като десница в Америка биха могли да постигнат някакви успехи сериозни. Републиканците няма да постигнат успехи. Биха могли да постигнат успехи. Да. Ето тук една статия, сега ще покажа, където Рос Десантис обяви, че ще се кандидатира за президент на Съединените щати на сайта на WebCafe. Има шанс. Има шанс той да бъде следващия президент на Съединените щати, макар че хората все още си предпочитат Тръмп по социологическите проучвания. Така, да се върнем към България. Ако задуха нов вятър от Съединените щати, дали у нас няма да има шанс за българските консерватори, които сега в момента тези партии, които са консервативни, т.е. те харесват патриотичното начало, историята на България, традиционното семейство, против гей-парадите са и така нататък, против цялата тая неолиберална мърсотия, която ни залива ежедневно. Има ли шанс българските консервативни партии, свързани с най-хубавото в българската история, да се обединят и да излезат някак си на сцената, да се противопоставят на това, което се случва? Знаете, госпожо Вълдов, ще се опитам да ви върна малко по-назад във времето. Не знам дали ви прави впечатление кога е имало стабилни парламенти и относително стабилно управление. Добре е да направите такава ретроспекция. Тогава, да. Когато в България не са наричани консервативни, те са наричани повече патриотични, когато имаше патриотични формации в парламента. Когато те бяха събрани в Патриотичен фронт първоначално, после в Обединени патриоти и така нататък, и така нататък. Когато бяха някакъв коректив, когато се опитваха, въпреки силното управление на Борисов, се опитваха действително да направят нещо, което е достатъчно полезно за българския народ. И се умяха, значи част... Точки от тяхната програма бяха наистина вкарани и бяха реализирани с помощта на по-силния партньор, тъй като те нямаше как да го направят, а и нямаше как да се преборят с левицата. Може би в този аспект гълтането на неолиберализма, който тогава беше дясен неолиберализъм, сега вече улевява страшно. Да, сега прилича направо на комунизъм някакъв. Болшевизъм по-скоро. Да, значи неолиберализма... Аз съм го казвал и друг път, но ще го кажа и сега, тук пред вас и пред вашите зрители. В ушите на много хора в България звучат заповедите на Аврора. Действително е така. И не само леви политици, и десни политици. И всъщност ние, дясните консерватори, ние трябва да се бориме срещу, не срещу самите комунисти. Това вече е старо, това е отживяло. 30 години минаха в крайна сметка. Така е. Но ние трябва да се борим срещу този болшевишки командирски начин на разбиране на нещата. Срещу болшевизма като начин на разбиране, като начин на действие. Срещу това трябва да се бориме. А иначе, когато говорим за неолиберализма, той преседни елементарни неща, като психологически методи от типа на прозореца на Обертон. Постепенно започват да налагат немислими за нас само до преди 20-ти на години неща. Те ги налагат вече като на обществото и се опитват да ги наложат и с мнозинството си в Европарламент. И тук вече ще дойда в сегашното време.
Откакто няма патриотични или консервативни формации в парламента, изключая проксито Възраждане, тъй като за мен това е една проруска партия, която е почти тотална копия на Атака и ще свърши по същия начин. Но когато ги няма другите формации вътре в парламента, европейските консерватори в лицето най-вече на италиански представители, тъй като знаете, че там консерваторите управляват в момента, преди няколко седмици направиха така наречения културен уикенд в България, на който имахме щастието да присъстваме доста хора. Те показаха, че са силно притеснени от това какво се случва в тая държава. Защо България олевява постепенно, и тук е ролята не само на Продължаваме промяната и на ГЕРБ, а и на президента. И те бяха наистина много притеснени от това нещо. Защо се случва така, като дадаха ясни примери как те са успяли в Италия, както имаше и румънски представители в Румъния, как са се успяли те да се справят? Искам само да вметна, че телевизия България 24 има кадри, епизоди от този уикенд, за който говорите. Ние го излъчваме. Даже може да пуснем, ако е възможно, кадри за, нали, просто кадри като покритие на нашия разговор, ако е възможно. Продължете, извинете, че ви прекъснах. Това е чудесно, ако вие го излъчвате наистина, защото там могат да се... Ще го качим в YouTube. Да, да се чуят достатъчно добри неща и достатъчно коректни неща, но самите европейски политици дойдоха действително притеснени. Искаха да са наясно какво се случва в тая държава и как биха могли да бъдат полезни, за да може отново да има едно консервативно ядро, около което да се заформи някаква политическа енергия, което да влезе в политиката, да влезе в управлението и да се опита да обърне кормилото на управлението на държавата в дясно. Тъй като дясно-консервативният модел на управление е доказан. Знаете ли, пак ще се върна назад. Когато имаме ляво и дясно управление, в целия свят го има и е било нормално да има такъв тип управление. Идва десницата на власт, започват да произвеждат повече, хазната почва да се пълни, става една богата държава. Идва левицата на власт, след това се сменят, идва левицата на власт. Тя почва да вади от хазната и да преразпределя и да прави своята социална политика. След като свърши всичко в хазната, пак идва десницата и почва да я пълни. Това не искам да кажа, че е хубаво това, което се случва, когато БСП винаги управлявало, че България фалирала. Но факт е, това са нормалните неща на Запад. В тези общества. Бяха. Да, бяха, точно да, така. Защото вече и на Запад не е същото. Извинявам се, доста сложно е това нещо. Между другото, мисля, че Рейган беше казал, че комунизма в Америка ще настъпи с неолиберализма. Да. Той вече настъпи. Все още не е. Все още не е така. Все още това е едно покривало, един чаршаф. Значи не са дъските сложени отгоре. Това е един чаршаф, който може да бъде махнат. Стига хората да прогледнат. За да прогледнат хората, имате огромна роля и вие като медии. Вие да. Трябва да дадете възможност на хората да покажат какво представлява консерватизма в България. Аз мисля, че на българина ще му хареса това. Но кажете сега малко повече за самия консерватизъм. Какво означава малко... Само нахвърляхме. Като идеология. Аз, за да се подготвя за предаването, защото всяко едно предаване при мен е на различна тема и не мога да съм специалист по всичко, четох за консерватизма, за историята на консерватизма, как се заражда, кои са сега партиите в момента в Западна Европа, в някои държави. В други държави няма такива консервативни партии, но общо взето това са да кажем, това е християн-демократическата партия, християн-социалния съюз в Германия. Тоест десни партии, които са свързани с производството. Обяснете малко повече платформата на консервативните партии. Знаете ли, и тази идеология, ако е въобще идеология. Аз ще се опитам да бъда много ясен и кратък. Самата история на консерватизма е излишно да занимаваме зрителите с нея. Да, кажете принципите. Но преди
може би 3 месеца имаше едно много сериозно събиране на консервативни политически формации от цял свят. Включително и американците бяха там. Точно така. И оттам, оттам ще се опитам като, да намерим материали, като, но е трудно. Като мото, като финал на тая среща излезнаха 3 думички. Много интересни. 3 думички. Едната е Бог, другата е семейство, третата е родина. И толкова. Просълзявате се. Да. Така е. Много силно, невероятно послание, послание, което стига до всеки един. Просто до всеки един. Бог, семейство, родина. Много е хубаво, наистина. Защото сега глобализмът атакува християнството, особено православието, атакува семейството чрез цялата тая хомосексуална вълна, която се засили и започнаха децата да ги образоват, даже да ги насилват и родители на Запад са, могат вече да им отнемат децата, ако не приемат това. И едва ли не ще ни ги вкарват в затвора, ако не приемат новата политика в училищата. И накрая родината, т.е. да няма държава, национална държава. Това е идеята. Да бъдат заличени националните държави, да не сме самостоятелни народи. Нещо като интернационализъм. Нали смисъла на Европейския съюз е единство в многообразието. Как се обърнаха нещата? Защо изведнъж тази Европа, която ние харесвахме, искахме да бъдем като тях, или дори Съединените щати, да има демокрация, да има свобода на производството, изведнъж се превърна в един паракомунистически, парабулшевишки интернационализъм, който ни заличава. Извинявайте, ще ви прекъсна за момент само. Спирам. Разбира се, че не е необходимо. Защото я се вълнувам от тия неща. Въпросът е такъв, има 2 основни причини. Първата причина е, че богатия северозапад на Европа започва да налага тези неща. Пак давам един пример. Ако едно богато семейство купи на детето си на 18 годишна възраст Порше Каен, огромен мощен джип, купи му вила в апартамент Слънчев бряг, вила на Канарските острови и една в Гърция за всеки случай. Какъв ще бъде стимула на това дете да се развива и да учи? Те на какво го учат? Те го учат на консуматорство. Това е богатия Запад. Искате да кажете, че богатия Запад се разпада? Не, той не се разпада. Може би внуците им, може би внуците им на това богато семейство, което е осигурило това на детето си. Детето става консуматор. Детето се научава само да харчи. Но то няма да харчи за децата си по този начин, тъй като то се възпитава и в егоизъм. По този начин се възпитава и в егоизъм. Така че, може би, неговите деца биха тръгнали по правилния път, използвайки средствата, които имат семейните средства за полезни неща. За това да се обучи по-добре, да отиде да се учи платено в най-добрите учебни заведения, за да може да бъде някой, да бъде нещо. Това е едно от нещата, за които така искам да кажа. Този свръхбогат северозапад, разглезената Европа, тази част на Европа наистина е разглезена. Те могат да си позволят всякакви неща, да се опитат да ги пробват и най-важното да се опитат да ги налагат. Лошото е, че те се самоубиват така. Те себе си унищожават така. Има една английска поговорка, стара, която преди, може би, 6 години, 7 години, аз я чух от един от големите английски консерватори, Джефри Ван Орден, когато беше тук в София. Тя казва така, че грижата на давещия се е грижа предимно на самия давещ си и после на всички останали. Така че това, че те се самоубиват, в крайна сметка, това е тяхно решение. Дали се самоубиват, дали разчитат на някакви по-сериозни устои и правила, това са, не забравяйте, че това са нации, които са свикнали да спазват правила, за разлика от българската нация. Това са нации, които с кръв са наложени тия правила, и с доста смърт са наложени тия правила. И те ги спазват. Но исках да стигна до втората причина за тоя неолиберална вълна, която залива
цяла Европа, с изключение на малки островчета, разбира се. Другото е европейските чиновници. Чиновниците в Европейската комисия, които са назначени. За разлика от Европарламента, където има избрани, все пак, цяла Европа гласува, всяка държава гласува за своите евродепутати и ги избира. Независимо от коя политическа формация са те, но избира собствените си евродепутати, които отиват в Европейския парламент и се включват в работата му и в съответните групи. Според разбиранията на политическите формации, от които са изпратени. Но еврочиновниците никой не ги избира. Вие знаете ли колко българи работят като еврочиновници в Европейската комисия? Искате да кажете, че това е една каста от хора, които се окупали и пази статуквото. Точно така. Като всеки един добър чиновник... Бюрократ. Бюрократ, точно така. В книгата на... извинявам се... Принципът на Питър. Да. На професор Питър си при Лоренс, да. Много добре. Той е описано там така, че всеки един добър бюрократ създава работа за поне още един бюрократ и тогава вече е добър. Ако той сам си върши работата, той не е добър бюрократ, те ще го махнат. Трябва да създава работа за още един, и за още един, и за още един. И по този начин става една огромна армия от бюрократи, които се намират в Европейската комисия и се чудат с какво да се занимават. Харчиш много пари. Ще дам, разбира се, че харчат много пари. Ще дам даже един пример, който даде господин Джамбаски, когато беше тук Европейския културен уикенд, с един човек, който искал да гледа патенцата, колко били хубави патенцата и колко чудесни и както е трябвало да живеят и никой да не отглежда патета за стопанско използване. Защото те трябвало да живеят така свободно. Всъщност, атаката и срещу България, и срещу други. Те се чуят дали краставиците трябва да са криви или не. Вместо да се занимават с сериозните неща. Това е големия проблем на тази евробюрокрация, че тя не се занимава с сериозните неща. Там е много по-важно дали ще предоставиш като документи 1, 2, 3, 4, колкото пише по съответния протокол, 120 документа, или някой трябва да прочете какво пише в тях. Няма значение какво пише в тях. Ако там е спазено това изискване и всички документи са написани и оформени по начина, по който евробюрократите са определили какъв да бъде, почти няма значение какво е написано вътре. Сега искам да ви задам следния въпрос. За патриотизма. Това е много важен момент в консерватизма, защото е свързан с националната държава и с родината за всяка страна. Обаче, сега се срещат доста обвинения, че даже в историята на консерватизма има един такъв момент, че е склонен консерватизма да залитне към фашизъм или към крайен национализъм. Може би за това по принцип има и някакви обвинения към консерваторите в България, че те залитат в тая посока. Какво ще отговорите вие на това? Няколко неща. Няколко неща за ще кажа. България не може да се говори, разбира се. България никой не е имал фашизъм, но няколко неща мога да кажа смело и спокойно. Първо, когато говорим за патриотизъм, да, крещящия патриотизъм е неприятен. Той даже е вреден. Той граничи с популизма. Дали фашизъм, може би хората, които искат да направят по-остра думата, затова наричат фашизъм, но популизъм. Действително граничи и крещящия национализъм с популизма, но един здравословен национализъм е необходим на всеки един български политик, на всеки един български човек. Това е задължително. Какво представлява това нещо? Връщам се към предишните си думи. Бог, семейство, родина. И нищо повече. Да. Сега, искам да ви попитам, кои са партиите, консервативните партии в България, които могат да се обединят и да създадат такъв блок?
Има ли такъв процес, който тече? Тук се опитвате да провокирате слагането на каруцата пред коня. Да, има процес такъв, който тече. Има политически формации, които видяха и се убедиха и не само политическите формации, и доста хора се убедиха, че България така наистина не може да продължава повече. Трябва нещо да се случи. Трябва да има тази здрава котва, която да задържи българския кораб на вълните по-стабилно. Да не отида да се разбие някъде в левия бряг, в леволибералния бряг или както и да го наречем. Да не се разбива там. И ние съумяхме да се съберем, включително и с помощта на европейските консерватори, когато бяха тук. Ние сме няколко политически формации. Това е Общество за нова България, Български демократичен съюз, радикали. Водиме разговори с колегите от ВМРО, Партия Консервативна България. Така. Консервативна България е наследник на НФСБ. На НФСБ, да. Точно така. Има доста сериозен интерес към едно такова обединение. Дори има НПО-та, които изявиха категорично желание да участват, тъй като тяхните разбирания са, на хората, които са в тези НПО, са такива, са такъв тип разбирания. Включително има и християнски партии, които проявяват жив интерес. Така че в момента е малко аморфно. Факт е, че ние сме на една маса, ние се събираме заедно. Кот все още не са с нас. Между другото, Кот имат една чудесна идея. Те не завиват ли леко към либералите? Разберете, може би да завиват леко към либералите, но те се виждат по друг начин във властта. Те се виждат във властта повечето с ДСБ, повечето с такъв тип формации. Еми, точно това имам предвид. Отколкото да станат на категорично консервативна позиция и да се опитат така да влезат във властта. Директно. Не с заобиколки. Но имат една чудесна, просто искам да я споделя с вас и с вашите зрители, една чудесна идея за създаване на парламентарна комисия, която по някакъв начин да спира възможностите и достъпа до обществен ресурс на всичките хора, които са били в държавна сигурност, на целия този апарат, които са били в... Тоест, това е някакъв опит за реванш, много-много закъснял, за възстановяване и създаване на закон, който да забранява типа тези неща. Силно казано, между другото, България е единствена държава, в която няма лустрационен закон все още. Прият от Източна Европа. Да, обаче 33 години по-късно те вече... Ето това е важното, тези, ето това е важното, но това през една парламентарна комисия и от тук нататък да има все пак нещо. Нека да е парламентарна комисия с членове от всичките политически формации. Държавна сигурност вече не ни е проблема. Да, но внуците на партийните величия, внуците и децата на служителите на държавна сигурност на по-високи нива, всъщност те управляват икономически държавата. И те се умяха да направят така, че политическата власт, която имаха до 10 ноември, премина после в икономическа власт и сега тази икономическа власт ще я превръщат пак в политическа власт. И те няма да престанат да управляват. Ето това трябва да се опитаме да преустановим. Знаете ли, тук само една скоба съвсем набързо. Няма да разтягаме по тази тема, но мисля, че не е лошо да го кажа. Говорила съм с много хора, съм правила интервюта с много хора, които са били свързани с държавна сигурност, включително в това студио. И те са споделяли, че има цели книги написани за това, че голямата част, 99,9% от хората в държавна сигурност, не само, че не са във властта и не са били във властта и техните деца не са никъде на важни позиции, но са били изхвърлени от системата на практика. И много трудно живеят след 10 ноември. Така че единици са тези, които са участвали в целият този заговор, който се получи след 10 ноември, Луканов и така нататък.
Извинявайте, но ще ви опонирам, ако ви позволите. Да. Най-големият успех на един от големите сицилиански мафиоти, който е бил в Америка, Франко Стело, е когато се умява през медиите и когато се умява през сред обществото да обясни как мафия вече не съществува. Това е най-големият успех на мафията в света. Така че да ни обясняват как тяхните деца и те не са имали, нека, не е добре. Добре, нека да отворим зрителския телефон, да видим какво ще кажат нашите зрители за обединението на консерваторите. Имам един такъв последен въпрос, който е... Искам да ви кажа, че за мен е ясно, че никой няма да ви пусне напред. Заради това, че целият Запад, включително Съединените щати, в момента толерират либералната глобалистична политика, налагат я със сила в YouTube, в Facebook. Когато пуснем такива разговори, почват да ги блокират не заради друго, заради съдържанието, което е политнекоректно и така нататък. Много трудно ще бъде да пробиете с тези идеи. Надявам се, че си давате сметка. Да, но се надяваме, че до година има избори в Америка. Американците ще са взети достатъчно с тяхната си вътрешна политика, за да се занимават с такива като нас и могат да ни изпуснат. Между другото, част от... Тъй като аз съм така бив член на СДС, от това време, силното СДС, част от хората ни изпуснаха. Иначе, ако ви прави впечатление, голяма част от ръководството на СДС, още от самото му създаване, е хора, които са пратени там, за да бъдат ръководители. Но част от тях така ни изпуснаха и ние се умяхме да почерпиме опит, да почерпиме знания и да знаем какво трябва да направим от тук нататък. Нека да чуем зрител, слушам. Искам да кажа, че революциите се извършват от народа, а пък партиите ръководят процеса и то само ако могат. А в тази партии прекалено много, даже са в излишък, а народът е един. А пък народът ще се възпламени, когато го нахване глад, защото глад е лош съветник. И тогава именно някоя партия трябва да излезе на тяло, за да обедини силите на народа. Такава е била на времето партията на Съсъюзна комунистическа партия на болшевиките, на тяло с другаря Владимир Ильич Ленин, който имал страхотен ум. Нещо като сегашния изкуствен интелект, който се опитва да пробутат западните общества, защото вече вижда, че не може нищо да се опре на другаря Путин, защото той е много по-силен негови интелект, отколкото изкуствения. И той умее да ръководи света и Съветския съюз и Русия. И какво си поиска, след това, след като се намери в България, благодаря ще разкаже играта на всичките мошеници от рода на Бил Гейтс. Окей. Благодаря ви. Няма да споря сега с вас. Не е момента. Това, което казахте за Фейсбук и за вниманието към тази телевизия, се показва и в момента. Значи телефонните линии трябва да бъдат запушени от проксита, които говорят абсолютно едно и също. И най-важното, че това нещо, аз съм го чувал преди 20 години, преди 25 години, съм го чувал по същия начин и в студията, и в радията, и навсякъде, където е имало възможност да влезе някой да обясни кое е, кой говори за революция. Ние се намираме в 21 век. Всичко трябва да бъде еволюативно. Трябва да мине по линията на еволюцията. Да, това е интересно при консерваторите, че те не обичат революцията и предпочитат еволюцията, но много наши събеседници, вече и зрители, призовават към хващане на колове и дърве, както това беше е в така, стиха на Вазов. Кажете ми нещо по-консервативно от старото българско семейство, което има 10 декара земица, която трябва да обработи. Той трябва да има достатъчно синове или зетюве, за да може да работи с тях. Те спазват абсолютно всички изисквания, спазват традициите, имат уважение към родителите си, обичат си и си уважават земята. И са готови да умрат за нея. Ето това е смисъла. Да. Освен ако всичко това вече не е загубено. Няма земя,
хората нямат земя, нямат деца толкова много, нямат толкова много зетове, децата отидоха навън, не се женят вече, не раждат. Всичките са поправими, както аз обичам да казвам и казвам на дъщеря ми, дали вместо да носиш в къщи две кучета, по-добре роди две деца. И тя какво ви отговаря? И тя отговаря, да, тате, така ще стане. Дай Боже! И аз така се надявам. Да. Но светът върви срещу консерватизма. Сякаш. Консерватизма не е толкова долюбван, защото винаги има нови течения и млади хора, които тръгват по тия, с тия нови течения. Чисто политически, чисто психологически нови течения. Те искат да разместят пластовете. Искат да разместят слоевете в обществото, за да могат те да се покажат, за да може те да излезат. А колко просто нещо трябва да разберат? Трябва да разберат, че консерватизма дава на всичките еднакви възможности. Благодаря ви. Хубав финал. Много ви благодаря. Аз също успех благодаря. Желая. Благодаря и на вас. Ще се видим отново утре.